Не знае много за това, така или иначе. Разбрах само, че е умрял. Кога е умрял? Вчера вечерта, струва ми се. Защо? Какво му имаше? Един Господ знае. А какво е направил с парите си? Не знам, не ги е завещал на мен. Старият нещастник е останал съвсем сам. И каква полза от богатствата му? Именно. Когато не си щастлив, когато не си полезен за никого, каква полза от милионите, когато не ти носят радост и удовлетворение? Да, така е. И да си отидеш от този свят самотен и мразен от хората. Знаеш Ужасно ли, е. стария глупак никога не поздравяваше, никой ходеше все намръщен. Никак не ми беше приятно да го срещам. Възможно ли е жестокостта му и очността му да са го убили? Не мисля. Какво пък толкова обсъждаме с кручи празният му живот? То е минало и ще си остане там. Забвение.